Някои гледки на село правят престоя ми там наистина изпитание. Защото ми е трудно да приема начина, по който се гледат много от кучетата. На синджир, на къс синджир, за да не пречат. Хем да пазят, ама като лаят, защо лаят? Или имаме кучета, 4 кучета, ама лисицата ни изяде пилетата. А кучетата вързани. Какво му е чудното тогава? Могат ли да направят нещо? И изобщо, защо са ти кучета при това положение? Или вземам си куче бебе с надеждата, че то ще остане дребно. Просто защото на някой кучето родило. Иначе имам други 2, ма те са едри и не мога да се грижа за тях. Имам още 1. То пък обаче ходи до тоалетна навсякъде из двора. Не, че го извеждам извън двора. Но все пак тия изпражнения ми пречат. Затова ще го затворя в клетка под горещия ламаринен покрив. Това ще е живота му. И в тези ситуации си мисля, че кучето на починалата съседка, което се скита наоколо и разчита някой да го нахрани, има поне свободата да се движи. Свободно. И някакъв избор. За разлика от обречените кучета, които прекарват живота си на една педия пространство. А пък ако вземат, че се развълнуват, лаят или скачат, когато получат капчица внимание, понеже човека се е приближил да им даде храна и вода, това се приема като непослушание и остават неразбрани. И странното е, че отношението на същите хора към моите кучета е различно от отношението към техните собствени, защото моите кучета са научени. Знаят. А те изобщо не дават шанс на техните да им покажат какво знаят и могат. И толкова много ми се иска да започнем да ги разбираме по-добре тия кучета. Затова и правя всичко, което правя. Ако ме последваш, със сигурност ще те провокирам да погледнеш на живота с куче от различен ъгъл. И да се научиш да го разбираш.